Кава поздрави, ама не прареске, а ти Марко. Ако има някой те овел срещу Манде, Меси Мадин Марков не дава паре. 100 за 200 Јаша Атиле, најбрзите бартери. Пријател Марков става без да пробва автомобилите. Само 12.000 евро, 12.000 евро мосивако. Ако има някой телска пари, аз давам 100 за 200 247 работа. Лескоро грас Ромален окало пампои. Ако има някой Авела Жава поздрави. Ако има някой Авела, ако има някой Агела Кавеске, ако има някой, ако има някой, ако има някой срещу Манде, Меси Мадин Марков